малък начин, или скромен начин, който вие може да мислите от сега нататък към хората, ако не сте го поели вече от тая ден това нещо, да видите нещата в хората по начин, по който те се доближават към техния си живот, по начин, по който те общуват с вас, по начин, по който те общуват с други хора и да си зададете въпроса: тази реакция подсъзнателна ли беше или съзнателна? И как мога да я идентифицирам като такава? И тази реакция мога ли да я предотвратя втори път или трети път? Или мога ли да изобщо да се говори на този човек? Има ли резон да се говори с този човек на съзнателно ниво? Аз мисля, че тук ще завърша и ще отворя за въпроси. И въпросите могат да изседни още някакви неща, ако има въпроси. На всеки всичко му е ясно? Напротив, заляли с толкова нова информация, че в момента се опитваме да формулираме. Енди, моят приятел, казва: it's clear like mud. Аз ще се престрашва да задам първият въпрос. Благодаря. Любомир Талев се казвам. Какво място взема в тази епистемология талант? Защото да, съгласен съм, много важно е всекидневната непрекъсната практика. В същото време вие казахте за тенис, аз ще дам пример с волейбол. Няколко години тренирах, упражнявах се доста упорито. Не станах нови любоганев, станах един добър аматьор по плажен волейбол и дотам. В друга област на живота си се развих по-успешно, така че има ли някакво място таланта и какво е това? Аз мисля, че талант е следствие на практика, но е практика с осъзнаване на практика. В психологията има няколко изследвания, където казват, че ако ти доброволно се стремеш, не практикуваш, няма да достигнеш съвършенство в това, което практикуваш. Един вид, ако вие сте имали някакво и втори мисли подсъзнателно, където не сте ги анализирали по време на тренировки, да речеме, каквото се занимавате днеска, ви е било в подсъзнанието и когато сте тренирали, сте казали: всеки път, като главата толкова боли, много работа е, не ми се тренира по 8 часа на ден. Ако волейбол не ви е бил живота, вие не можете да видите таланта, за да достигнете първо място. Всеки един човек в историята на развитие, където е постигнал великолепен успех или огромен успех, е било на база на тяхната работа. Талант аз не го виждам като даденост, а е като развитие. Някакъв друг въпрос? Аз искам да включа същата тема за таланта. Една част от тези дори подкрепи това, което каза друго за общини подкрепи това, което казваш ти. За мен таланта е неизследвана област. Все още няма в изследването на философите и на психолозите. Защо? Давам пример. Много често казвате: майка ми и баща му са музиканти и той е развил от тях таланта си. Аз не съм съгласен с това. Защо? Защото той още от люлката слуша майка ми и баща му как се упражняват, за да развиват тия нервни връзки в мозъка си всеки ден. Даже не от люлката, още от отровата. Тоест той подсъзнателно натрупва нервни връзки в мозъка си от самото начало. За мен това може би не е генетика, може би е подсъзнателно упражняване. Това е филология, не? Да. Така че не съм много склонен да приема тезата: човек се ражда, понеже с родителите му си музиканти, той да следи от техния талант. От друга страна обаче има примери, които в семейство, което няма нищо общо с музиката и никога не са били музиканти, изведнъж се ражда много талантливо дете. Има някои
такива изключения от правилото, които остават необясними и необяснени. Това по-скоро не е въпрос, по-скоро е изразяване на мнение. Да, разбрах. Ами аз съм запознат с пример, който се е родил с талант да бъде Моцарт. Моцарт е Моцарт, защото той е от 4 годишна възраст, там от 3 годишна възраст е бил по пиано. Ето е защо. Може би правилно е бил, но колко са на земята хора, където имат тази нагласа да работят по 8, по 12, по 16 часа. Вземете Бил Гейтс. Бил Гейтс създаде Microsoft, най-богатият човек на земята. До момента, в който той беше CEO на Microsoft, последната година той беше някакъв, когато той беше CEO, беше някакъв около 50 милиарда долара неговото богатство. И въпреки това, той работеше 18 часа на ден. 18 часа на ден. Човек, който има 50 милиарда долара, като CEO на Microsoft. Защо? Не му е необходимо. Ако стана chairman, той се изолираше и си построи една вила на един остров близо в Сиатъл там, се изолираше 4-5 седмици в годината, без никой друг около него, нито слуги, нито хора, никой около него, само книги. И непрекъснато четеше това. Една седмица, без такъв контакт, нито телефон, нито компютър, нито само това, което той ще го научи от света. Има много такива примери. Айн Ранд от 9 годишна иска да бъде писател. Нищо друго не е интересува в света, само това да пише. И изразходила е целия си живот на мисленето за какво е идеалният човек. И накрая, след 50 години живот, тя го формулира в Atlas Shrugged. Аз не виждам нищо случайно в изграждането на талант. И има една книга, казва се The Talent Code. Не си спомням точно кой беше автора, но е доста популярна. И там се говори за това изграждане на habit и има концентрацията на myelination, на тази изолация на нервните клетки, където се говори за него. Сега не е то е повече като корелация, не е доказано като cause and effect явление в неврологията, но базирайки се на обективизма, на епистемологията от обективизма, може да се видят много чисти паралели между двете, че без да сложиш под тъй труда в някои явления, ти не може да стигнеш това нещо, защото трябва да работиш. Каква е, има ли роля интуицията тук? Това е хубав въпрос. Защото ние непрекъснато чуваме интуиция, инстинкт, вътрешно усещане, вътрешен глас. И това всичко е жаргон на думата подсъзнание. Това, което ние пак, аз го споменах това, че мигновено, интуитивно казваме, то човек не ми хареса. Или то човек е прекрасен, аз искам да бъда с него. Това е една мигновена реакция, на която нямаме никаква база. В един миг правим заключение и го питаш, ма защо го харесва? Не знам, просто ми харесва. Чувствам го в майката си. И в червата ми. Виждам, че този човек ще е много хубаво отношение с него. Или пък, какъвто и да е, аз не мога да имам никакво отношение с него, не мога да го понасям, не искам да го виждам. Това е интуитивно. Това е идеята на психоепистемологията, че ние трябва да направим връзка между това интуитивно решение, което взимаме, тази реакция, която имаме, емоционалната реакция, за която Айн говори, че емоционалната реакция е на база на съзнателна формулировка, която ние може да не сме артикулирали,
но имплицитно я притежаваме в нашето подсъзнание и затова нашето подсъзнание ни кара да реагираме по начина, по който реагираме. И като намерим отношението между това подсъзнателно интуитивно, така наречено реагиране към съзнателното идентифициране на какво е това, да дадем отговор, тогава вече виждаме, че концепцията на интуитивността, като приета в традицията, няма нищо общо с автентичното човешко мислене. Казахте едно место, което говорите за това, че за възпитанието на детето, това примерно да е различен проблем да реши. Всъщност не може да го накарате да разбере нещо на сила. В същото време седи тезата за practice makes perfect. Мисъл, една майка може да буквално си насили децата и да ги накара да практикуват. Както е пример за има една книга, която е в някаква година, ще ви за как се каже има само Battlefield of the Tiger Mother, която една китайка представя традиционното китайско възпитание като превъзхождащо западното. Дава за пример как възпитава двете си дъщери и двете си кучета. Не искам да се отбявам така надявам, така че коментирате това нещо, като не може на сила, но в същото време практиката в крайна сметка доминира. Мисля, може да бъде разделена. Right. Идеално. Как става така, че ние не сме създадени да работим под натиск, а в същото време създаваме хора под натиск с големи таланти. И те достигат големи постижения. Айнен говори за интегрирания човек, който има free will, свободна воля. Не може да имаш интеграция в един човек без свободната воля. Да речем, този пример ми е много запознат, защото в Америка беше на американската медия, на телевизията и така нататък. И имаше хора за и хора не и така нататък. Но от страна на обективизма, ние не можем да очакваме това дете, независимо от това колко добре свири на пиано или на цигулка, независимо от това колко добре прави задачите, решава задачите, не може да очакваме от това дете, когато порасне, да бъде нормално. И защо мога да мисля така? Защото ние знаем от действителността, че има тези три модела. Аз говорих за течението на философската мисъл. Наскоро издадената книга от доктор Нана Пиков се казва Dim Hypothesis, което означава дисинтеграция, интеграция и мисинтеграция, е хипотезата на взаимоотношенията между тия три. И той един вид споделя, че мисинтеграцията е част от увеличението на Платон, това, че ти се случиш от света. Дисинтеграцията е част от течението на Кант, където всичко е в главата и света не съществува. И интеграцията е единствения начин на естествено пребиваване на Земята. Какво става, ако аз взема едно дете от малка възраст и го науча да скача на въже или да прави трикове, или да свири пиано, или да решава задачи, в момента, който аз се отдалеча от него. Аз го оставя на произвола на неговата свободна воля. Трагедия, трагично е следствие. Тъй като това дете, независимо от това колко пъти е имало желанието да си играе с неговите приятели и това е отречено от него
и е накарано да решава задачи, какво отношение може да има той към задачите? И какво отношение в бъдеще може да има към майка си? И в един момент той ще порасне, ще стане зрял, съзнателен човек и ще каже: аз мразя майка ми, аз мразя математика, аз мразя пиано. Това е най-добрият случай, което може да стане с него. И такива случаи в психологията има много. Като четете психологическа литература с терапия и така нататък, обикновено тия хора се чувстват безценни. Въпреки че те имат големи постижения. И защо се чувства така? Защото не е тяхно постижение. Постижението е на майката, а тя използва детето като инструмент на нейното постижение, защото тя трябва да задоволи някаква нужда нейна. И това беше проблема за дискусия и на от страна на обективизма. Аз не искам да налагам на моето дете да бъде Моцарт. Аз искам детето ми да израсне живо и здраво и то да намери пътя за себе си. Но моята работа като обективист родител е да му дам, да му създам environment, в който той да функционира. Има един макробиолог, който се разказва историята като дете и той казва: когато бях на 5 години, аз исках да се занимавам с динозаври и майка ми, която беше учителка в предучилищна бъдеща учителка, създаде Jurassic Park в моята спалня. На 7 години аз исках да бъда Робин Худ. Спалнята ми се превърна в гора с Робин Худ и всичко останало. Исках да бъда астронавт, когато бях на 9 години, всичко се превърна в звезди, в ракети и така нататък. Това е майката, която искаш да бъдеш. Това е начинът, по който искаш да имаш отношение към детето, че да покажеш на детето, че това, което той иска, то може да го постигне. И аз ще ти помогна да го постигнеш, докато израсне, докато си дете. Той човек стана много способен и много кадърен и много влиятелен макробиолог, който се занимава с еволюционни изследвания в Сиатъл. Това е естественият път, че няма наложение, а има само разбиране между двата. Има интеракция, има взаимодействие между сетивата и между света, между съзнанието и сетивата и света. Това не знам дали помага с отговор, но... Може да се споделя и аз с опита на родител с две деца и наблюдаващ методите на китайското възпитание. Това, което мога да кажа от моите наблюдения, китайците безспорно имат големи успехи в спорта. Това всички се вижда, само че спортистите са до една определена възраст. И независимо от начина на възпитание, просто с една възраст нататъка, поради някои физиологични изменения, спортистът се отказва от кариерата си. Много интересно обаче да направите връзка с така наречените вундеркинди китайци в други области, да речем в музиката. Всички са много успешни до 21-23 години. След това някакси постепенно заглъхват и изчезват. Защо? Защото се преборват с зависимостта си от родителите. Постепенно се преборват с тази зависимост и постепенно това, което се принуждават да правят на сила, излиза наяве. Почват да отказват да правят нещата, които мразят. И друго, понеже ти като родител си длъжен да дадеш на детето си най-доброто, на което си способен. Въпросът е как да откриеш това, което той иска да прави. Аз моите деца още на предучилищна възраст ги записах на всичко, защото мога да се запиша с различни видове спорт, рисуване, музика, точни науки, за да видя детето към какво се стреми, към какво има интерес, кое го влече, за кое нещо е готово само да отделя от времето си, дори когато аз не съм с него. Слава Богу, открих за двете деца, оказаха се абсолютно различни неща, независимо, че са си и същи гени. И
сега съм спокоен, знам, че правят неща, които ми харесват. И влагам усилията си там. Само нещо да вмъкна преди малко, че каза за таланта. Ние не знаем колко Моцарт са родили на земята. Но аз предполагам, че хора с подобен талант има хиляди, милиони сигурно. Но малка част от тях са те да го проявят в някакъв степен. Са дали усилията си, труда си, да могат да развият този талант, да има такъв. Аз имам проблем с... Въпросът е, ако нямаш, защото има на български поне с 99% труд и 1% талант, то е 1%, ако нямаш всичката тази работа, ще направи Моцарт или ще направи просто много добър музикант. Ами Томас Едисън, който е един от най-производителните инвеститори на историята на човечеството, той го казва това, че 99% е работа и 1% талант. Но тук не става въпрос за някаква генетична даденост, където ние се раждаме с нея и ние ще развиваме. Тук става въпрос за това, което Аристотел започва да говори, за потенциала ни като човешко същество. Ние всичките имаме потенциал да развиеме някакъв талант. Обаче актуализирането на таланта, на потенциала, е проблема. Там е, където не всеки един от нас извършва действието необходимо, за да се стигне до това. И имаш най-различни пречки. Разбирането на психоепистемологията помага на човек да премахне някои от тези пречки, които са психологично настроени. Защото ти трябва наистина да вършиш физическата работа, за да се задеш на пианиста гъвкостта на пръсти и еластичността и така нататък, а пък да имаш свободата на мозъка, на съзнанието, да се концентрираш само на изучаването на солфеж и така нататък, след като си освободил всички останали навици и привички в подсъзнанието. Как това мислене ти помага да правиш бизнес? Как ставаш капиталист, мислейки по този начин? Това е по-въпрос. Как ставаш капиталист чрез това мислене? Само тези, които имат интегрирано мислене от съзнанието и съзнанието, стават капиталисти. Ако погледнеш капиталистите, ги вземеш един по един и после да ги анализираш и кажеш защо тия са успешни и аз съм, защо Стив Джобс е успешен и нямаме повече хора като Стив Джобс. Стив Джобс е видян от обществото като жесток, брутална личност, не се интересува от човешки характер или какво и било. Него само го интересува проблемът на бюрото. Той е имал много интегрирано подсъзнание и съзнание в структурата на неговите познания. Капиталистът няма време да мисли за това какво брат ми ще мисли, жена ми ще мисли, мъжа ми ще мисли, училището ще мисли, съседите ми ще мислят. Той се абстрахира от всички тия неща или така наречено изчистване на мозъка, изчистваш мозъка и си пълниш мозъка само с проблема, който да имаш пред тебе, за да го свършиш, да го решиш този проблем. Другите хора, където непрекъснато до някаква степен или от цяло се уповават на някой друг да им реши проблема, техният мозък е пълен с anxiety, с безпокойство и с тревожност, с тревожността, че аджата ще ми помогне ли, както вчера ми помогна този човек утрешния ден. Аз нямам база на самоувереност. Моята самоувереност идва от това, че някой ми е помогнал и че очаквам утре пак да ми помогне този човек. И ако не ми помогне, какво става с мене? Аз заангажирам мозъка си с тия тревоги и какво става от мене, не мога да функционирам. Тук капиталиста няма толкова проблем. Неговия проблем е как да върши тия две неща, където ги вижда, където никой друг не ги вижда и да може така да ми направи, че да ги продаде на някой, който се заинтересува от това, защото той знае, че има благо в тази връзка да се направи. Както
Стив Джобс направи телефона, защото той го искаше да го направи. Всеки каза, че ти си идиот, ти си луд, никой не може да ползва телефон без бутони. И 10 години по-късно всички имаме от джоба си телефон, който е на база телефона, който Стив Джобс искаше. Това е силата на капитализма, това е силата на интегрираното мислене и на интегрираното взаимоотношение между подсъзнание и съзнание в сферата и фокуса на производството. Аз всъщност трябва да призная, че не съм съгласен да се използват нещата и така. Което може би е добре, защото аз сега ще бъда критик. Това, което трябва да започна на ето, допускам, че е една теория, която е вярна, която обаче е казана по различен начин. Има един много известен руски изследовател от еврейското руски Гринцев. Той изследва световния тепос, всичките системи, германския, индийския, френски и прочие, той открива общи езикови формули във всеки етнос. Изводът е, че има някакви общи архетипове, които по някакъв начин са устойчиви елементи, които ръководят съзнанието ни, които създават някакъв хомеостаз, заради който не сме се самоунищожили. Допускам, че теорията на Айн Ранд интерпретира този поглед по друг начин, като го номинира с друга технология. Обаче това, което ми стана също интересно, беше когато ти в началото каза, че е важно за да разберем другия и да може да влезе в комуникативна ситуация с другия, да разберем защо той мисли така. Което веднага ме накара всъщност това автоматично да направи за мен писания по-интересно колко Айн Ранд. Аз се задавам въпроса, защо Аршо се интересува от Айн Ранд. Както знаеш в Джапаките, когато Буда, който в едно богато семейство, вижда един скитен старец, който е беден, обаче има някаква вътрешна енергия и красота, той една вечер избягва от своя дом, защото иска да научи повече. И аз казах, Аршо, по същия начин, в един момент неговото ежедневие, по някакъв начин му е омръзнало и той е решил да погледне света по различен начин. Само че при Буда той ходи с този възрастен човек, но от един момент нататък той научава всичко, което го интересува и продължава своя път сам. И когато говореше за Айн Ранд, тъй като аз съм така, как да кажа, по природа лично авторитетите с малко изключения и разделям това, което създава света и създава основните структури в света, да кажа великите писатели, като Дикенс, като Достоевски, великите поети, които пишат един вид кода, който дава кода на цялата система и позволява ние да функционираме, все пак без да сме използвали оръжието на сме нещо ни спира в последния момент. Но тези хора пишат този код. Има обаче страшно много други хора, които се опитват да го анализират. Например, има един много известен английски литературен критик, аз съм Чарлз Пърси Сноу. Той анализира Достоевски. Теофил Готие, който самия той е поет, той анализира френските символисти, но той все пак казва, аз съм в предверието на храма. Тоест, той не е в самия храм. Защо смяташ, че Айн Ранд е в храма и защо смяташ, че тя не е просто един човек, който се опитва да анализира този код, но без самата да го е създала. Т.е. тя опитва да анализира една система, една програма, но тази програма съществува само защото тя я описва, но не чрез код, а тя я описва чрез своята интерпретация на някакви факти. Защо смяташ, че всъщност нейната теория е код, а не е просто едно описание? Код, ако имаш предвид философия. Да, имам да чист така. Ако под код, всички чухате ли го него? Да. Само аз съм проблем.
си обяснението на проблема. Ако подход имаш предвид философия, тогава твоя пример на критика е олицетворение на това, което се опитах да направя в Улда. Покажа, че има две течения преди Айн, които се виждат и в Достоевски, и в Хуго, и в всички велики писатели на историята на човечеството, но най-вече се вижда в Плато и Аристотел от Древна Гърция. На храма на Аполо в Древна Гърция един от надписите звучи "Знай себе си". Това, което отличава Айн Ранд в историята на човечеството, е, че тя се отзова на това на това на този призив. На призив, да, благодаря. Идеята в Древна Гърция беше, че за да влезеш в храма, ти трябва да знаеш твоя темперамент, трябва да знаеш как да се държиш в обществото, как да се държиш в храма. Но по-късно Аристотел даде и една друга насока на това нещо, че ти действително трябва да знаеш себе си на ниво подсъзнание. Трябва да знаеш себе си в дълбината на твоите чувства, на това какво те мотивира да станеш сутрин да работиш на полето или в университета или каквото и друго. Айн Ранд е една от първите гении в човечеството, която се отзовава на това и посвещава живота си да намери същността на човека и да покаже валидно, интегрирано това какво човек може да бъде като идеал. Докато, ако забележиш всички тия велики хора, които спомена, особено Достоевски, той дава много черна картина на това какво е човек. Много мъчна, много така болезна. Болно ти става да бъдеш човек и ти се почва да се снижаваш и да се чувстваш инвалид, четейки Достоевски. Хуго също, той ти дава идеята, че човек няма чувство за справедливост. Че човек не е възможно, според Хуго, човек да стигне до ниво на разбиране на човешки отношения, където ти можеш да се справедлив към друг човек. И някой открадва парче хляб и за цял живот е обречен на затвори, на гонитби и така нататък. Айн Ранд е първата, където показва, че човек може да бъде Бог. Ако искаш да го пусна в традиционния смисъл на това, че ти си твой собствен господар. Една малка век. Да, но ти знаеш, че хиляди години на изток основната теория е, че ти знаеш Атма и Махатма. Те казват, че ако човек крие своето съкровенно вътрешно аз, той открива Бога в себе си и естествено той самия едва не се превръща в Бог. И разбира се различни деноминации. При будизма има малката колесница, голямата колесница и прочи неща. За някои ти трябва да си духовник, за други може да си обикновен човек, пак да постигнеш божествено. Тоест, нали, това е една стара теория. Защо казва, че Айн Ранд е първо, когато го открива? Защото тя отрича Бог. И дава божеството на човек. В източните религии, в източните философии, те са част от това течение, където Плато беше. Където те отричат този свят. За да достигнеш съвършенство, ти трябва да стигнеш отвъдния свят. От някаква друга сфера, където няма нищо общо с сферата на световата. Твоите сетива ти пречат да бъдеш съвършен. Твоето тяло ти пречи да бъде съвършен. И това е Плато. Това е източната религия и философия. Айн Ранд отрича това. И това я прави уникално. Не само го отрича, но създава тя не я създава, тя я идентифицира
на база на наблюдение на това какво би могло човек да бъде. Открива, exactly. И я формулира. От тази гледна точка, аз като четах Айн Ранд на 18 страница на Извора, или на коя страница беше, в началото на Извора, има един диалог, аз не знам дали си чел Извора или не, ама ти го препоръчвам, ако не си го чел, настоящата книга. Дори да си не си съгласен с философите, е много занимателна като четиво. Има един диалог между студенти и директор на училището, където директора му казва, никой няма да остави да правиш нещата, където си мислиш, че можеш да ги правиш. Той казва, не е въпрос на някой дали ще му остави да ги прави нещата, въпросът е кой ще ми спре да ги прави нещата. И аз като човек, който беше израсъл по време на комунистическо време, веднага след комунистическа 2 години military service в комунистическа България и много научил се английски, като го прочетва, и тогава бях и щях да ставам миромонах в семинарите в Америка, като го прочетах това, ми се обърна живота 180 градуса, защото разбрах, че правя грешка в живота си. И няма нищо общо с някакъв мистицизъм или нещо друго. Оттам нататъка аз сложих някъде около 15-16 години само четене и учене с най-различни професори философията на Айн Ранд, защото на първо четене философията на Айн Ранд изглежда много елементарно, много симплистик. Всеки може да възприеме, всеки може да го прави. Но въпреки, че на първо ниво изглежда елементарна, и това е критицизма от академичните среди на философите, че тя не е философка, защото няма каквато да е други има, тя е много трудна за практикуване. Докато останалите философи са много лесни за практикуване. Защо? Защото за да практикуваш обективизъм, ти трябва да си интегрирана личност, ти трябва да произвеждаш благо. Както за себе си, така и за околните. Докато в другите философии ти или черпиш от някой, или караш някой да ти прави това. Или си диктатор, или си струкнен диктатор. Това е лесно. Всеки може да се подложи на някой да го командва и всеки може да дава команди на някой да му прави нещо. Трудното е да бъдеш човек на земята. И това е, което прави Айн Ранд гений, че тя един вид ми даде речника, с който аз да стана човек. Има едно изказване от тя, че обективизмът е неизбежен. Да, мисля, че рационалният човек неизбежно стига до обективизма, може би това е някакъв отговор на въпроса, защото той се ориентира към Айн Ранд, защото е неизбежно. Рано или късно. Само трябваше какво ще читам, не? Любо обаче подхвърля, че и за комунизма се говореше. Знаеш, това е интересно, че го подхвърли тук от тази аудитория, защото това е един от обикновените критицизми, които го дават левите в Америка, че и комунизма е същото. Вие говорите за комунизъм. Ама изключват факта, че ние не изключваме съзнанието, докато те изключват съзнанието при емоционално мускул. Това е проблема. Някакви други въпроси, коментари? Да. Значи, Айн Ранд, читам преди цитати на философията и наблюдавам, че някакви интелектуалният свят се опитва да раздели човека в двете крайности, както съществува и сега още повече. Значи, едните, когато сте философията, не ми каза, че има някаква там сила извън мене, която ме направлява по някакъв начин, който аз не мога да го разбера, защото много тъп, защото съм човек. От друга гледна точка да появяват са някакви хора, които не знам защо ги наричат духовни учителите, нито духовни учители, които ми казват, че имам пак нещо такова Бог, обаче той вътре ме бил
И аз, понеже сигурно съм малумен, не мога да разбера дори това, което го има вътре в тази. И аз, ако реша да приема елемента философии, аз чувствам, аз съм унизителен, унизен от самия себе си, съм някакъв дебил явно. А и накрая има едно много хубаво изказване за гордостта. И тя тук е много силна връзката, това, което говорим с мои и така да трябва много точно да дефинира гордостта, защото гордостта е осъзнатото удовлетворение, пак може човека да разбира нещата без да има нужда от нещо, което предполага, че го направлява. И това също днес се констатира в неврология. Например, правят ли се експерименти, когато хора достигат до някакво заключение и имат дадена им задача да решат, те ги наблюдават на Functional MRI, какво става и изследват какво да не било там. Но някои изследвания казват, че когато вие достигнете до някакво заключение, което на вас ви е не само полезно, но заключението ви дава някакво удовлетворение, изпитвате гордост за това, че сте го направили, малко или голяма, вие създавате допамин в мозък. И допамина е позитивно реагиращ химикал. Не, хормон е neurotransmitter. Абсолютно си прав. И това го има от Аристотел, но Айн Рэнд говори много за това, че ние изграждаме характерите и само тези, които от нас изграждат характерите, могат да стигнат до нивото да бъдат горди. Тя използва в тази връзка един термин, който мен нито много ми допада, стремеж да достигне човек своето морално съвършенство и в този път той се гордее с себе си, което е много вдъхновяващо. И тук трябва да се наблегне, че моралното съвършенство за Айн Рэнд е нищо друго, освен твоята нагласа непрекъснато да мислиш. Да мислиш, да правиш връзките между себе си и живота около тебе с други хора или с света. И това е есенцията на психоекономията. Процеса на мисленето. Използвайки метода на логика, за да стигнеш до по-добре развитие на собствения си живот. Всеки един от нас може да постигне морално съвършенство, до толкова доколкото ние искаме да сме активни в нашия си живот, да изградим себе си, да познаем себе си и да знаем къде отиваме и как ще стигнем там. Okay. Благодаря ви. Благодаря ви. Мисля, че това беше една уникална лекция наистина и много въпроси възбуди във всички нас. Надяваме се и следващото поводи отново да продължим тези разговори и да четем и да слушаме. Благодаря ви, че бяхте тук. Напомня ви, че сме обявили входна такса за тази лекция. Той си струва всяка стотинка. Аз няма сигурни сме. Аз искам да чета последен ден на Института за радикален капитализъм на клас. Благодаря за което. Така че тази урна, която е на излизане, можете да пуснете своя подарък за нас. Благодарим на Аршак. Ние ще го оползотворим по най-добрия възможен начин с разпространяване на повече идеи, по-добре разпространение на идеите, които говорим тази вечер. Сега имаме една запазена маса в близкото заведение Варштайнер за 15 души. Ние тук сме повече. Разбира се, който иска може да дойде да продължим в по-неформална обстановка разговора. Предполагам, ще има повече места от тези, които сме запазили. Така че още веднъж ви благодаря и до нови срещи. Там в урната, която е на излизане, може да ги прозрачната урна на момента.
Мисля, че е ваша семейна. Няма нищо на. Може да няма само като ме сами. Не може да имаш Аз
Мога да ти препоръчам адвоката, ако решиш да прочетеш. Аз къде го знам? Италия всъщност мисия. Ние много кави според аз познавам да има човека с наставане. Двама от тях, аз съм и хора. И двама се свикват всичко казва, така че това е само Дами и господа, нека да бяхме в парламента депутати от НДСВ. Да. И беше интересно, беше много беше какво да помня. Как